Дами и господа, този поздрав е направен за Валентин Патрона, от неговото семейство Илиеви, от град Разлог Валентин, който поздравлява децата му Митко Железара и Давид Шампиона, и за Йосиф Римската стена, където ще стане за братята, за Митко и Давид и Йосиф, са едините братя, които нашите Маренлен, които не падат на гръб. Поздрав Керена, Евалус Кео Валентин, Ромалека и Силеско, Ромален ми фамилия за Митко Железара, Давид Шампиона, Йосиф Римската стена и принцеса Наталия, Танлеги Бори Мария, Италенги Банка, Атанаска патрунката, Мастарен Тумаре Мосте, Corazón